Колкото повече търся себе си, толкова повече светът изисква от мен. Опитвам се да се освободя, но хаосът е навсякъде. Нуждая се от спокойствие. Но откривам единствено безпокойствие. Понякога е твърде много. Въпроси, звуци, думи не свършват никога. Само започват отново. Искам да си дам покой. Трябва ми тишина, за да чуя вътрешния си глас. Проблемът със свръхстимулацията засяга всички ни. Причинява хронична умора, апатия и липса на сън. Вижте как можете да си помогнете на takecare.answer.bg.